Здравейте, приятели! Днес ще играя пак Forza Horizon 4 и както виждате ще карам този брутален Jaguar XKRS GT. Ако не се лъже, 5 литров V8 с 550 конски сили и си е пистарк, задно предаване. Ми изглежда много добре, мен лично много ми харесва дизайна. Има много карбонови елементи и спойлери. Няма лошо. Така, първо малко по-бавно ще го караме, после ще го дърпаме тук и завоите. Сега, нали тук задното предаване на тази кола и зимата много не си пасват. Ама... Този дрифт се получи добре. Ако някой иска да играеме, може да пише в коментарите и да си каже това името във Forza и Discord и да играеме заедно. Чак тук, че малко ми падна микрофона. Добре, това се получи уникално. Уникален е в завоите той Jaguar, който я си говорим. Уникален е. Е, сега ще го дръпнем, е. Бейкост. Като не тиснеш, бате-бате. На четвърта с 240. Ще преминем. Минем много. Не много успешно. Мисля, ще набереме. Тук сме на газ до дупка. Пистарка му. Добре, тук с цяло много грешка, тук много повече се хлъзга колата тук. Особено и с задното предаване. Стават, доста се осложняват нещата. Уникално, бата. Тук газ в дупка на там. Това дали ще го вземем? Не. Далече бях от истината.
тук, брат. Това беше хубаво. Дребна техническа грешка. И ето тук пак с дрифт. Не бе, брат. И мисля тук да спирам видеото. Е тук в къщата паркирам. Идеално. Така, приятели, това беше всичко за днес. Благодаря, че гледахте и до следващия път.